Написах си магистърската теза, базирана на астрология. Преминаваш на следващото ниво. Предмишниците бяха много малки. Здравейте, казвам се Костя, вокалиста на Брапунцел. Добро утро от мен. Първата ми любов е определено изкуството, рисуването. Моята религия спрямо географската ширина, на която се намирам, поел съм много от православната религия, християнска. Вярвам в светлото и в доброто и в силата на молитвата. Може би за някои моменти на липса на смелост, но това вече се преодолява много стабилно с годините. Най-надценените артисти на света, сещам се за един само, нарича се Бейонсе. На световно ниво най-добрият артист в България е Дара, на балканско ниво Азис, а на регионално ниво Галена. Не напълно. Може би сме се разминавали с времето и сме се забравили, но никога не сме се губили, слава Богу. Преминаваш на следващото ниво. Не мисля, че имам несигурност вече голяма. Преди не си харесвах предмишниците, бяха много малки. Едва ли щях да правя нещо по-различно от сега, може би щях да се наслаждавам на още повече внимание. Да, много. Написах си магистърската теза, базирана на астрология. Имах фобия като малък от птици, вече нямам фобия. Идолите са на първо място родителите и ако говорим за артисти, много харесвам и винаги съм се възхищавал на Pink. Имал съм моменти, когато ми е било много трудно и тогава стискам зъби и си представям светлината в тунела и продължаваме напред, но отказването определено не е моята история. Може би повече любопитство и обръщане към класическите форми на изкуството, защото те държат една основа, заради която в момента всички ние модерни артисти се развиваме много експанзивно. За мен не е странно, но може би всичките ми колекции от таро, колоди и карти, защото бяха изключително отворени към новости и прегърнаха идеите ми, повярваха в мене без грам да се замислят и когато една връзка е писана да бъде успешна, тя става отрас веднага на секундата. Химията, може би химията между нас беше причината. Млади хора, не спирайте да работите и да се бъхтите яко, защото труда се възнаграждава и си вярвайте в мечтите, защото ако вие не вярвате, никога няма да ви се случат. Това е най-голямото клише и най-голямата истина. Вярвайте в себе си и работете.